И здравейте хора, аз съм Крейт. Сега ще имаме малко ударчета на вратата Борислав Чилев. А ударите ще бият Антонио Захаров и Григорий Кръстев. Сега вратарът ни се приготвя. То принцип аз съм вратара, но иска той малко да попази. Да, е първи удар. Първото спасяване. Сега е ред на Григорий Кръстев. Приготви се. Вратарът лови топката. Никакъв проблем за него. Не беше особено добър този удар на Григорий Кръстев. Но пък какво от това? Сега Антонио Захаров. Какъв гол само! Какъв красив гол! Сега е ред на Григорий Кръстев. Къде ще бие той? Вижда се вече това. Изстрел! И какво спасяване! Къде само летеше тази топка, дами и господа? Какво спасяване! И не забравяйте да се абонирате за мен и каналът ми. Ще качваме често вече такива клипчета. Сега ред на Антонио Захаров. Давай, Антонио. Добро спасяване. Сега добавката дали ще спаси вратарът. Изстрел. Но това вече е гол. Да спирам ли?